Единствената баня по рода си. Що те мига, бе? Олдо гиби. Защото където е лампата, Да. Единствената баня по рода си, френски сет, травертин. Няма какво да говорим просто. Няма какво да говорим. Оформена е вече душ кабината. Пръгът от травертин. Прозорците се обръщат с цели камъни травертин. Един камък още чакаме и още тук и чакаме в тъсната стена, чакаме мозайката и горния камък ще се залепи след като вече се види мозайката каква е. Всичко е. Били не се крие, ти си част от играта. Виновника. Така, медец.